Министърът на земеделието, горите и водното стопанство на Сърбия Саша Драгин посети началното училище Момчило Попович като част от кампанията "Естествено от Сърбия". Той посъветва децата да се хранят здравословно и ги покани да се присъединят към неговите действия за създаването на по-добър имидж на страната за чужденците. Министърът и представители на неговото ведомство посетиха семейства на фермери в село Савач Николич, които се занимават с отглеждането на пилета и прасета за угояване. Министър Драгин каза, че в четвъртия месец на кампанията ще посети Поморавската област, където климатът е подходящ за отглеждането на зеленчуци за всякакъв вид земеделие и животновъдство. Той припомни на земеделските производители да се регистрират или да подновят регистрацията на стопанството си, за да продължат да използват финансовите стимули на Министерството на земеделието. Ще има възможности и за усвояването на средства от предприсъединителните фондове, съобщи още министърът. Кампанията на Министерството на земеделието започна на 30 септември миналата година. Първият град, в която бе представена, бе Смедрево. След това тя се премести в Ниш, в Пиротска област, а миналия месец бе посветен на Бръническия район. Министерството на земеделието ще продължи кампанията през месец февруари, за да обърне внимание на земеделските производители какви са важните действия в този период на годината. При операция "Бебетата", проведена от антимафиоти на териториалните звена във Варна, Ямбол и Бургас, в координация с служителите на ГДБОП сектор "Трафик на хора" и с дирекция "Борба с организираната престъпност" на гръцката полиция, са задържани група хора, които упражнявали престъпна схема за продажба на новородени в Гърция. Международната координация е реализирана със съдействието на Европол и Евроджъст. Финалната й фаза е осъществена под наблюдението на Варненската окръжна прокуратура. В резултат на съвместните действия антимафиотите от двете страни са задържали организатори и са причастни по случая лица. В Гърция са задържани 6, между които лекар, адвокат и 2 лидери на организирана престъпна група. Схемата за извеждане на бременни жени в южната ни съседка е била много добре организирана. Според събраната до момента информация, гръцките клиенти плащали по 20 000 евро за момче и около 15 000 евро за момиче. В зависимост от договора, майките получавали за бебетата си между 100 и 1500 евро, а някой нищо. Имало случаи, когато жените се разколебавали да оставят децата си и тогава следвала заплаха към тях и семействата им. Престъпното сдружение действало при отлична организация и с минимални разходи. Много преди отпътуването бъдещите майки били предупреждавани да не ходят на лекар в България, за да не се регистрира бременността. Осигурявали им транспорт с автомобил или им пращали пари за билет до Гърция. До този момент разследването установило 14 случая на търговия с бебета, като някои от жертвите на престъпната схема са продали по 2 деца. Конкретни детайли от престъпния замисъл започнали да се разплитат след сигнал на една от майките, която родила в Гърция момиченце, но отказала да го остави за осиновяване. Тогава бебето й било отнето на сила. Жената успяла да избяга и да се прибере в България. Същевременно в Гърция снахата на лидерите се представила за избягалата майка. Момиченцето, което вече е на няколко седмици, е спасено и предстои да бъде върнато в България на родната си майка. Процесуално-следствените действия за документиране на престъпната дейност на организираната престъпна група продължават. Гръцките служители, железопътните и фармацевтичните служби започнаха поредната си стачка днес. Влаковете няма да се движат в продължение на 48 часа. Протестът е в знак на несъгласие с частичната приватизация на губещия отрасъл. Правителството вече прехвърли на друга работа стотици служители в железниците и обяви частично съкращаване на 7 маршрута. Фармацевтите ще стачкуват 3 дни, считано от днес. Като си има предвид, че в събота и неделя аптеките не работят, в Гърция лекарства и медикаменти ще могат да се купуват едва следващия понеделник на 31 януари. Собствениците на аптеки искат да си извоюват редица привилегии: ограничаване на строителството на нови аптеки, олекотен работен график, гарнирани с законно високи приходи от продажба на лекарства и възможност за предаване на лиценза по наследство. В същото време днес стана ясно, че Европейската комисия е стопирала сливането на двете най-големи гръцки авиокомпании – Olympic Airlines и Aegean Airlines. По този начин през последните 4 години комисията за първи път демонстрира на практика правото си на вето върху сливане. Операцията по сливането на авиокомпаниите би предизвикала повишаване на тарифите и понижаване на качеството на услугите, предлагани на гръцките и туристите между Атина и гръцките острови, смята еврокомисаря за конкуренцията Хоакин Алуминия. Двете компании заедно контролират над 90% от гръцкия пазар на въздушния транспорт. Още новини от Балканите може да прочетете на интернет адрес www.krakra.net. За повече информация звънете на телефон 076 602 716 и ни пишете на имейл адрес news@krakra.net.